Не, писмено не. Цвета не само, просто Цвета да кажа, аз съм проста кърджалийска путка и не мога да правя разлика между масово изтребление и геноцид. Съобразете се с моята простотия и така, дявола. И толкова си. Това не е спешно да ме търсите. Спешно е спешно. Това е просто казва си, че е проста жената и си кара да. Когато си прост е лесно. Аз сутринта 3 пъти му обяснявах, когато съм прост, не знам английски, всъщност не съм разбрал това, което ми е казвал правилно и съм ги наебал с 200. Едни чужденци премиери. И сега като се тига, че съм им го вкарал, аз съм се оправил, а те са затънали и се обаждат да ми кажат защо съм. Не е с лошо, прост съм. Нали английски ми е лошо, всъщност аз видях, че това искате. Мама му да е язък. Ема то се набутало вече от опарата. И си се такова. И си се върти, да. Сутринта имах същия случай и Влади Горанов бега, Сотир, Гешев по телефона и се смеят там тихо. Аз с такова удоволствие му обяснявам на колегата немец, баварец. Вследствие моята простотия всичко се е случило. И после малък и на колегата унгарец и на колегата поляк. Играх Гешев и викам, аз обичам се правим на лута, но вие господин премиер май се правите много успешно. Не, викам, брат. Просто съм и ми е лесно. Това е колко ти да си сложен. Аз съм тези старите трактори, кой му сипаш, кой си пърпори си върви. Така че така и кажи на Съвети Караянчи. Обяснява всичко с просветият. Иначе разбойте това, че вкарах така го АДФИ това кафене по Европол. На това да му размажа физиономията, че не се съобразява с мен, това е много важно. А това за къщите за гости как се движи. Да, това се да, аз съм го разпоредил всички преди. Виж ти на 200 къщи за гости, как ще ги берем. Но моля ще избереш да днеска или от обвинение. Допре. Там и кмета ще изгори. Но аз ще изгоря всичко, за да изгори Елена Йончева. Един няма пущата от нашата. Но тогава бите ви не беше показатели, търпите всички. Да, ама те сега като ги закачат и едните и другите, то ще върват къщите за гости на единия и на другия. Няма как да кажа, това е проблема. Не, ще ги показваха с цветен, с такива работи. Показваха градинарите, ама сега съм пратил полицията, ако се окаже, че и там като при Манолев не са ходили гости. Изведнъж си разследваща журналистка, ама свекър ти не го разследваш.